среща с читалище съгласие 1869 и забравените плевнали. Един от забравилите сенки от стария Плевен и създателя на Плевенския театър. Човекът, чието име носи голямата зала на драматичен театър, на драматично кукле театър Иван Радоев, Плевен. Това име салона на театъра получи по повод 100 годишната от създаването на театъра. И той е Александър Гюров. Спомен от Георги П. Пумшчиев. Когато говорим за театрото по махали, нужно е да изтъкнем преди всичко Гюрова, защото там той доби първите познания по сценично изкуство. Там заискри у него купнежът по театъра, за да създаде по-късно от него артист по призвание. Прочие, той представлява преход от онова примитивно театро към нещо по-завършено. Простил се веднъж с театрото по махали, Гюров замисля нещо по-цялостно и трайно. Застава вече начело на театрална трупа към 1899 година. На първо време своите представления тая трупа дава в един дюкян срещу казармата, но вече с участието и на жени, сестрите Цвята и Василка Иванова, Иванка Касабова и някои други. Разширява тая трупа работата си чрез обиколка и на близките села, предимно по време на сборове, по Свети Илия, по Свети Петровден, по Петковден, по Димитровден, разбира се, с пиеси, отговарящи на тежненията тогава. Стоян Войвода, Руска, Васил Левски, Изгубена Станка. По край други, тие излети вземат участие и Цветян Бояджиев, и Иван Данов, първият по-късно контролер на общината, а вторият читалищен деец. А докато мнозина избраха завидни пътища в живота, Гюров продължи да крета, години наред да върви по мъчен и трънлив път с една неблагодарна работа, да студува по мрачни и незатоплени сцени, осветявани с газови лампи, но верен на своя въжделеен мерак, продължава да сее просвета и съзнание в душите. Син на беден баща е този Гюров, на Гюро поп Тодоров, почтен и скромен шивач. Израснал е в мъка и копнеже за възход и слава в живота. Той е негов възход на умява усилията на поболечка, понесигурно и слабо стебло. Поради това той няма щастието на някой да учи театрално изкуство зад граница, но изглежда, че за да набелязаните от съдбата дарования няма пречки. Възходът си той дължи преди всичко на скулуване, на много скулуване. Било чрез четене, било чрез наблюдение, било чрез участието му на сцената. Особено от как с негово съдействие се създаде градският театър в Плевен през 1918 година. И покрай друго започна да участва в реномирани театрални събития в страната, в онази на Матея Икономов, на Бачваров, на Стойчев, на много други още. В тях той добил онова, което съставлява насъщна потребност за един артист –
умение да вникне в особения характер на всяка дадена му роля. Излезе наяве най-сетне, че това не е било просто губене на време, защото постепенно умението му на артист се разраства и укрепва, за да обърне в край на краищата вниманието на широк кръг любители. За него бихме могли да кажем нещо без риск да сгрешим в каквото и да било, а именно, че представлява единствено по рода си явление в нашия живот. Нещо самобитно, нашенско, наложило се въпреки суровите условия, поникнало като диво цвете по безводни и непрестъпни скали. Такъв го заварих аз, когато по една ирония на съдбата се завърнах в родния град. По-късно се здобих с честта да бъда председател на театралния комитет в града, длъжност, проявяваща се грижи за преуспяване на съществуващия вече театър, в определяне реда на представленията и подбора на пиеси, без намеса в играта на артистите, най-сетне в съвети и следене спазването на дисциплината от страна на театралния състав, отдаваш се често на настроения. Такива бяха изобщо грижите, които председателя на този комитет бе длъжен да проявява. Най-много, разбира се, тия грижи бяха насочени в добиване помощи за театъра, поради което често досаждах на кмета с настояване за такива помощи. В качеството ми на такъв, понякога имах възможност да следя Гюров на сцената, за да се уверя колко бе надминал очакванията на уния, които го познаваха. Падаха ми случаи да беседвам с него и по някои порядки в театъра, в някои от тия срещи ми се отдаде възможност да се докосна и до неговата обща култура, до знанията, които беше усвоил от книги покрай уния от самия живот. Освен руски писатели, разбрах, че следи и някои списания като «Мир Божий» и «Нива», беше дал изполучливи преводи вече на един доста шлифован език и се радвах, че с усилия той бе излязал от мрака на своя мъчен живот. И най-сетне, сега, когато живея с спомени за него, идва ми на ум и друг много далечен спомен за онзи Гюров, когато познавам като служител в читалище Съгласие. Едва 15 годишен, като сега го виждам, седнал на стола, замечтан с очила, без нужда от такива, с висока, подпряла чак до брадата му яка и оригинална връзка, скръстил ръце на масата, в позата на човек, извикан в читалището с някаква висока мисия. Разбрах, че искал да се представи в образа на руския поет Колцов, чийто портрет видял. Току-що бе размътил младата си глава с първите копнежи за един юнош. Но той е ужасен Петър Ненков. Нали си го знаете какъв човек беше, друг наш съгражданин, този суров и безпощаден към хора, които обичат само да мечтаят, като му викнал, облял сякаш звряла вода за мечтание юноша и той тръгнал си. Ето такъв спомен. Не знае защо. Такъв спомен прави още по-симпатичен нам Гюрова в късните негови часове. Ето такъв е бил
Александър Гюров, патрона, създателя на трупата на Плевенския драматично куклен театър, сега Иван Радоев. А някой ден, може би, ще си спомним и за един друг забравен. Георги Кирков, който беше дал името си на Плевенския театър в един откъсък от времето. Но така е. Забравяме. Не забравяйте. Една година си отива, друга идва и имаме спомени. Честита нова година! Неделя сутрин с Мариета Калъпова.